Може ли да ми обясните откъде идва мачка и тази питка? Чат! Чат! Яни, знам, че ще качиш това в етатрит клипс. Подготви се за много цензури, братко мой. Подготви се за много цензури. Така, имам един приятел. Няма да му казвам името. Илонка се казва. Илонка се казва. Който загражда, по негови думи, втечнява някаква сервитьорка в някакъв ресторант. И тя е някакво изключително срамежливо момиче. При което той решава да я изчака. Решава да я изчака, така че като свърши работа да я прибере от тях си. Обаче, не щеш ли, сервитьорката като свършва работа, нали знаете кое е най-гледаното видео в оранжевия сайт? Шай Тиндър Гърл и Сахор. Се оказва, че шай сервитьорка и Сахор. И качват се на Витоша с колата и тя от фукинг ноуер, както е срамежлива и не говори нищо, почва да му крещи. Мачка и таз п***ка, мачка и таз п***ка. И оттам идва лафа. И като се съберем да пием, всички на здравици са мачка и таз п***ка, мачка и таз п***ка. Обаче понеже по това време слушахме супер ново п***ки по масата на килата. Обаче ако напишеш п***ки по масата, YouTube ти го трие. Обаче ако напишеш питки по масата, веднага ти го автокоректва и ти изкарва питки по масата. И след това в търсачката ти изкарва, по принцип, питки по масата. И оттам стана мачка и таз питка, цензурираната версия, и за това всички промокодове съответно са питка.